Здравейте! Днес ще ви покажа загражденията, които предлагаме за животни. Ето това е. Предлага се в 3 размера. 24 инча, 30 инча и най-високото, което има е 36 инча. Разликата между тях е само в височината, като другите габарити са еднакви. В смисъл диаметъра, който обграждат е еднакъв. Ето тук може да ги видите, вече съм ги изгубил. Това е най-малкото. М размер се води там в нашия каталог. Изключително лесно се сглобява, лекичко е. Може да го направите в каквато форма си желаете и прецените, както ви отговаря мястото. Ето го, тук е квадрат, тук е нещо друго странно, както е дошло, така съм го оставил. Тук съм изкарал трито размера по една бройка. Може да видите, разликата е само в височината. Значи това най-малкото е на най-малкият размер е около 60 см високо, средния размер е на 75 височина и най-високото е около 90-92 см. Идеята е просто за по-големи животни, за да не излизат. С тази цел продаваме и по-големи размери. Като диаметър, който обгражда, е около 4,80 диаметъра. Като ако ви е прекалено голям, спокойно може да манете един модул и става 4,20, 60 см широко. Продаваме ги комплекта 8 модула по 61 см дължина. Показвам как става монтажа. Варите ги от кашона, разпъвате ги. Те си идват захванати един за друг. Ето с това клинче. Единственото, което трябва вие да направите е последния модул. Той се захваща с ето това нещо, което е вътре в комплекта. Ето го. Това нещо заключва, за да не се отваря. Това е вратичката. Айде, моето момче. Влизай вътре. Виж. Ела. Влизай. Сега е долу. Така, ето го. И за по-големи кучета върши работа. Айде, излезе. Ела тук. Бутай. Това е най-големия размер. XL размер 36 инча, извинявам се. Така, как се прибира? Изключително лесно. Откачате тези скобички. И спокойно може да си я сгънете без да взема абсолютно никакво място, ако нямате нужда от нея. Лесна за транспортиране. Лека е. Около 6 кг най-ниската по височина. Това е кашончето, с която се продава. Ето, това е продукта. Това е най-малкият размер. Другите са абсолютно по същия начин, просто разликата е в височината на кашоната.